мен те са като огънят и водата. На пръв поглед противоположности, но в сърцевината си идеалното допълнение. Най-смело крачим тогава, когато сме сигурни, че да се спънем, ще има кой да ни задържи. Димитър Бориславов Лънд. Взимаш ли за своя съпруга Майя Христова Кирилова? Да! Майя Христова Кирилова. Взимаш ли за свой съпруг Димитър Бориславов Лънд? Да. Сега е време да ви обявя за съпруг и съпруга. Силно аплодирайте Майя и Димитър Лънд! Здравейте, скъпи гости! Те ни показаха, че любовта не се мери в километри,